семейна компания, която ще навърши съвсем скоро 1 година. Какво ви мотивира да се присъедините към Арби? Първо тяхното лично представяне, част от колегите ги познаваме, каузата, която всъщност споделяме заедно, коректността и не на последно място всичките тези организирани събития и забавленията. Казахте, че споделяте обща философия. Каква е тя? Тя е да се работи правилно, коректно, честно, почтенно, да можем всички така да сме с едно по-добро име не само на българския пазар, надявам се, но като за начало това е целта. Да изчистим името на брокерите. След един такъв океан от лош имидж, може ли да се каже, че Арби е оазисът, където е чист имиджа на брокера? Определено смятам, че Арби е поставил много стабилни основи за този оазис. Въпрос на време е той да бъде така добре разработен, разширен и да надгражда. По какви програми, инициативи работите съвместно с тях? Какви са възможностите? Това ще го остава на Арби. Не искам да издавам тайните. Предполагам, че те са ви загатнали някои от нещата, но едно от така по-големите неща, които подготвят те, са точно такъв тип съвместна работа и така едни медийни изяви, които се надяваме да достигнат до по-голяма аудитория. Нещо за днешното събитие да разкажете? Може би след него мога да ви разкажа. Очакванията са ми положителни. Надявам се, че ще научим нещо ново отново. В общи линии залагам така висока летва. Нещо за брокерската практика. Как успешно да обясните на потребителите ситуациите на пазара, инфлацията, еврозоната и такива неща? Как един брокер трябва да комуникира с потребителя правилно? На първо място с честност. На второ място много е важно, според мен, брокера да дава информирани решения на своите клиенти, независимо те дали са продавачи или купувачи, съответно и да работи по този начин. А как могат потребителите да се ориентират дали един брокер използва нелоялни практики или не? Не случайно сме в тази асоциация. Аз всички наши клиенти насърчавам да влезнат, да проверят кои сме ние, къде сме, защо сме там. И когато те се запознаят с нашата асоциация и кауза, смятам, че това е достатъчно показателно за клиентите. Да, за да сте член на асоциацията, сте изпълнили така високи изисквания. Да, точно така. Да. И работиме правилно.